Господи, слава да бъде името Ти, благодарим Ти, че ни събра на молитва. Студено е, няма ток, но те молим и тези, които работят поради безснабдяването, да ги благословиш и да те здраве, сили, мъдрост. И най-вече покаяне Боже. Подаването на електрическия ток, защото не само ние, но тук има сигурно много хора, които се отопляват на ток. Молим Те да благословиш това наше събрание, да ни ръководиш, да ни помагаш. И сега стигаме тази дрешка, която символизира тялото на Твоя раб Александър, който е на смъртен одър. Ние Те молим, Господи, Ти си Бог отблизо и Бог отдалече, да го докоснеш. Там, където е в болницата, да смъмреш демона на рака и да възстановиш живота му. Ние сме свидетели на брат Йордан от Якоруда, който беше на тъжкото състояние. И Ти го възстанови и той се върна в Якоруда и ходеше да сече дърва по гората. Молим Ти за Александър, покажеш тая милост. Ти имаш резервни органи на човешкото тяло. Ти си животворящ дух. Ние Те молиме, Души святи, чрез силата на изцелението в Исусовото име, да регенерираш белния дроб на Александър и да го върнеш от смърт в живота. Отче святи, правили Творец и Господар на Вселената, цялата Вселена е сътворена по Твоята дума. Ние Те молиме да сътвориш нов бял дроб на Александър, да погледнеш на него през кръвта на Исус, през жертвата на Божия Агнец и да му прости всеки грах, неправда и беззаконие, което той е извършил от малко момче до днес. Ако има наследствена обремененост, покрия с Твоята кръв Исуса Христе, Сине Божий. Ако имаш клетви, магиосничества и други сатанински дела, разруши ги, Господи, защото е писано за Теб, че Ти ще разрушиш делата на дявола. Душе на рака в името на Исус, Ти заповядва да пуснеш тялото на Александър, когато Той е осветен пред мен, бъде поставен върху тялото му. Амин! Ако има нещо, кажа. Значи, първо, ако може да говори, да мисли, според помирния договор и че... Направил го. Помирния договор го е направил. Добре, тогава виждам един жълт валяр, който валя много шосе. Поправя път. Поправя път. Не знае ли за 5 човека. Пускат ти нека валя, че бъде. Ух, болен. Ще слагаш? Слагаш и записач. В името на Отца и Сина и Святия Дух помазвам този предмет да бъде осветен и когато бъде поставен върху тялото на Александър да се разпръснат всички болестни, зли и нечисти духове от живота му, дух на смърт да напуснеш тялото му и да отидеш там, където Бог ти е определил място. Призоваваме Святия Божий Дух, дух на живот, на сила, на любов и на благословение върху Него. Амин. Заповядай, сестро, носи Александър, здраве. Предлагам да прочетеме Божието Слово, да поговориме, да се молиме
за хората, които и после, ако дойде тока, да пееме тогава. Така, втора глава продължаваме, ще четем за всяка църква по-отделно. До ангела на пергамската църква напиши, тъй казва оня, който държи двоострия меч, знае делата ти и де живееш, там дето е престолът на сатаната и държиш името ми. И не се отрече от вярата ми, дори в дните, когато верният ми свидетел Антипа биде умъртвен между вас, среди които живее сатаната. Но има малко нещо против тебе, задето имаш там някои, които държат учението на Валаама, който учеше Валака да вкара в грях синовете Израилеви, за да ядат идоложертвено и да блудстват. Тъй ти имаш някои, които държат николаитското учение, което мразя. Покай се, ако и не скоро, ще ти дойде и ще вляза в бой против тях с меча на устата си. Който има ухо, нека чуе, що духът говори на църквите, но логова, който побеждава, ще дам да яде от съкровенната манна и ще му дам бяло камъче и на камъчето написано ново име, що никой не знае, освен оня, който го получава. Амин. Може да седете. Пергамската църква се е намирала в град Пергам, който е на юго-западната част на днешна Турция. Има данни за него, че е съществувал повече от 300 години преди Христа. В 133 година Римската империя го завладява. Той е бил столица на така нареченото Аталийско царство, Аталия, в областта Аталия. В 29-та година след Христа се издига паметник на римските императори и обявяват римските императори за богове. И карат християните да се кланят на тия богове. И счита се, че между другото николаитското учение се е промъкнало и такова поклонение на т.е. езически обичаи се вмъкнали вътре в църквата, за които тук духът говори, че мрази делата им. Не мрази николаитите, но мрази делата им, защото николаитите са християни, които са объркали, нали, езическите обичаи. И ние говорихме вече за николаитите. И днес има такива николаити, които спокойно мога да кажа, че кукерите са един вид николаити. Християни, които вкарват кукерите с разни вампири, таласами и да гонят дявол. Тук намираме това, че Господ хвали пергамските християни за това, че са стояли верни. Знае делата ти и де живееш. Там, дето е престола на сатаната и държиш името ми и не се отрече от вярата ми. Дори в дните, когато верният ми свидетел Антипа биде умъртвен между вас, среди които живее сатаната. Има една пословица, която казва: Божията похвала звънти, приятелската похвала куца, а самохвалството вони. Така че е много важно не ние да се хвалим, не приятелите да ни хвалят, а Господ да ни похвали. И ето, Пергам е похванал за своята твърдост и за устояването във вярата.
А кой е това престол на Сатаната? Ами това е Римската империя. Представителите на Римската империя, които са насилвали и карали християните и са убили Антипа заради това, че не е пожелал да се поклони на идола на императора. За съжаление, преди Втората световна война, голяма част от японците са вярвали, че техния император е Бог. И са му се покланяли като на Бог. Но след загубата на войната, разбират, че той не може да е Бог, защото Бог винаги побеждава. И голяма част от японците се обръщат и се покаяват за това, че са служили на император и са читали, че той е Бог. И вие знаете колко японци се му убиха и камикадзета, които сега пък в Близкия изток продължава този сатана да ги кара да се му убиват. Но има малко нещо против теб, защото държиш учението на Валама. Знаете какво направил Валам, ние говорихме вече миналия път. Научи Валак да вкара жени в армията на Израел и те като почнаха да блудстват, Божия гняв пламна срещу Израел и бяха избити 23 000 души. Но Финеес, един потомък на Арон, проби с копието жената и войника и така отвърна Божия гняв от Израел. Затова и ние трябва да внимаваме, да не би да попаднем под това число на Валамите и на Николаитите, да даваме нечестиви съвети. Аз съм ви казал много пъти, нали, за един случай, където една наша сестра се оплака от мъжа си, дори го хванала на леглото с някаква ученичка, бие я, пие, и аз си дадох такъв съвет. Казваме ви, София има най-малко 500 000 мъже, зарязвай го, няма да си унищожава живота заради него, имаш право. Така казва и Господ Исус, нали? Освен по прелюбодеяние. Ако има прелюбодеяние, имаш право да го напустиш. И вечерта, като се молих, чух ясен глас и вярвам, че това беше Святия Дух. Ако още един път дадеш такъв съвет, ще те отхвърля. Ако още един път дадеш съвет, и сега вчера ми се обади и сутринта ми се обажда един брат от Варна, имало откровение в църквата да се разведе с жена си и да се ожени за един клас си сестра. Вие вярвате ли го на това откровение? И му казвам, кажи на тая с това откровение да се покаже, защото вече е записана като лъже пророчица. Ето ги делата на Николаитите. Това са делата на Николаитите. Това са лъже пророци, които внасят съблазни вътре в църквата. Може човек да се е развел, не може човек, нали, има такива моменти, където вече не може да се издържа. И особено, когато един я вярваш, другия не вярваш, и апостол Павел казва, брата и сестрата е свободен. Но не може да даваме такива съвети. Нали? Това са делата на Николаитите. И всичките тия неща, които са писани в посланието до Римляните, до Тимотея, апостол Петър във втора глава, второто послание, цялата втора глава, апостол Юда, половината от посланието му говори точно за тия човеци, които са вмъкнали в църквата и съсипат и вкарват това аморално поведение. И в последно време имайте предвид, че всичко това, което става, е дело на този сатанински дух. Знаете, че вече ги църкви там на Запад, Холандия, Дания, венчават еднополови бракове.
Това какво е? Дело на николаитите. И да се пазиме от тия дела. Та и ти имаш някои, не всички, някои, които държат това николаитско учение, което мразя. Нали? Бог не мрази николаитите, макар че те вкарват това морално разтление в църквата, не ги мрази тях, а мрази тяхното учение. Покай се, ако и не скоро ще ти дойде и ще вляза в бой против тях с меча на устата си. И от това николаитско учение тогава не е останало нищо, даже и самия град е бил пометен, защото тия предупреждения не са обърнали внимание на тях. И тук има едно обещание, както и в другите две църкви, Смирна и Ефес, че ония, които побеждават, ще получат награда и ще получат... Тук има друго обещание, ще ядат от съкровенната манна и ще им дам бяло камъче, но което камъче е написано ново име. Ако някой, който никой не знае, освен оне, който то получава, благословите мъдруват върху това бело камъче и казват, това е някакъв документ, на времето не е имало писмен документ, някакво камъче, на което се е писало името на роба, че му се дава свобода. А то е символично, че такова, като пример, че Господ ще даде такова камъче или такъв документ на грешните човеци, че им са простени греховете и са станали Божи чада, Божи синове и дъщери. А съкровенната манна е манната, която е небесната храна, от която са се хранили ангелите. И такъв човек също ще бъде хранен от тая манна. Какво трябва да запомним от тия тир? Да се пазиме, да не даваме нечестиви съвети на християни. Да не даваме на никакъв човек нечестив съвет. Защото Валаам беше пророк и той пророкува зараждането на Господ Исус Христос, за Витлеемската звезда, за жезъла на Израел. Господен пророк, но след тия нечестиви съвети, некъде пише в Библията, че той е умрял като магьосник, заедно с нечестивите царе. Да не бъде с никой християнин да умре като магьосник. Защото знаете какво завършва Откровението. 21 глава. А в огненото езеро ще бъдат магьосници и всички лъжци. И тук трябва също да внимаваме, защото без да се усещаме някой път искаме да кажем някоя шега, а тая шега е лъжа. Да се пошегуваме с брата или сестрата, нещо да го изпазаряме, без да си даваме сметка, че почваме да лъжем. И като почваме да лъжем, една лъжа, втора лъжа и оп, промъква се дух на лъжа. И ще се наредим между тия, които лъжат. А Откровението е категорично. В огненото езеро всички лъжци. И така, нека да внимаваме през живота си, а да бъдем верни като жителите на Пергам, на църквата Пергам и да не се кланяме на човеци, били те императори, били те президенти, каквито и ще да са, защото знаеме от далечното, недалечното минало, че такива поклонения имаше на Хитлер, такива поклонения продължават на другаря Ленин, продължават да се редат там да се кланят на Ленин, а това
неугодно на Бога. Поклонението принадлежи само на Бога. Трябва да уважаваме всеки човек като Божие творение, който и ще да е. Като Божие творение, обаче не и да му се кланяме. И знаете, че Сатана поиска от Исус да му се поклони, но той му отговори. Писано е на Господа своя Бог да се поклониш и само Нему да служиш. Така че нашите братя християни Пергам са устояли верни, дори Антипа е бил убит за това, че не се е съгласил да се поклони на идола на императора, римския император. И неговото име естествено е записано в вечния живот и ние знаем, че има живот в друго измерение, при светиите и Антипа е там при тях. Така че да бъдем верни до смърт и да внимаваме да не даваме нечестиви съвети на брати и сестри. До тук с Пергамската църква, ако имате въпроси, питайте. Сега тук ще разгледаме, ще се молим за... Студено ли е? Не. Не, продължавам. Брата и сестри, моля, застъпете се за мен пред Спасителя Господ Исус Христос. Влоши се зрението ми, особено на лявото око и лекарите казват, че имам перде. Галина, добре, че се молиме. Знаете, че няколко души бяха изцелени перде на окото. Една от тях беше нашата сестра Здравка, тя си премина. Сестра Катя, свидетелка и сестра Цеска, на едно богослужение. Тя имаше перде на окото и не само перде, тя имаше с 12 диоптра четеш. И малко като почете и се изморя. И изведнъж по време на службата в НДК-то тя вижда, че не блесва нещо в едното око. И казва на сестра Цецка, бе нещо блесна в окото ми, и тя казала, бе, слушай там, мок ми, блеснало ти. А бе нещо се япа от другото, се свлече нещо. И дойде и разказа това свидетелство. Ние й дадахме Библията и тя без очила прочете една глава за изцелението на Нееман, когато се прибира вкъщи. Дъщеря и вижда, че тя чете без очила и я пита, майко, какво става, възможно ли? И тя отговаря, това, което е невъзможно за Бога, това за човече, за Бога е възможно. Ето, чета без очила. И така, беше и на възраст тая сестра и други хора имаше, които пердета изчезнаха, между които беше Здравка, тя на първи, на втори, на трети лекар очен отиде и все се потвърждаваше диагнозата, даже е очен лекар на наша сестра. Някаква родина беше, очна лекарка и аз се познах. Отива и при нея и тя каза, за съжаление, трябва да потвърда диагноза. Обаче след молитвите, молехме се за нея, Господи, изцели, разкъси това перде. По едно време тя забелязва, че почва нещо да я сърби окото. Очите я сърбат и тя отива при първия лекар и му казва, бе, докторе, да не си избъркал лекарството, защото й дава някакви капки да ги слага, за да узре, да се подготви за операция. И той я гледа и казва, ама какво перде, бе, ти немаш никакво перде. Е там, седеше и стана и прослави Бога. Дай Боже с сестра Галина да се случи същото. За отоплението Господ да благослови това, който дава тук 20 лева за отоплението. Благословен на нова
2017 година мир навсегда на земя. Амин, алилуя. Добре. За отоплението да се забират малко пари. Бог да благослови тия, дето дават за отоплението. Да се помолиме Бог да помогне на сестра Роси, Росица и Йонка, да намерят подходящо жилище. Нали? Ние се молиме за тях, молете се и във вашите лични молитви да си намерят подходящо жилище двете. Брати и сестри, благодаря на моя Господ Исус. Спънах се, паднах и станах. Бог да ме пази, не се нараних. Благодаря. Бог ме опази. Благодаря му от сърце за всичко. Слава на името му, ваша сестра Гинка. Внимавайте сега с ходенето. Сутринта показаха, че ще се заледат улиците. Сега се размокрило. И след 2-3 дни, мисля от понеделник, отново почват по-големи студове и тая вода ще замръзне и предупреждават хората, внимавайте как ходите, не тичайте, не бързайте, а стъпвайте и никога при заледени улици не ходете с ръцете в джобовете. Никога сърцете в джоба, защото ако полети да падеш, ще се подпреш и тук или там. И така, слава на Бога, че сестра Гинка е опазена. Брата и сестри, да се молим за брат Цецо от Разград, има разсеки по органите от рака и за Радослав, Бог да укрепи вярата му. Той се моли, иска да бъде освободен от алкохола. Сестра в Господа, благодаря ви. Радослав да изхвърли алкохола от дома си, защото като има алкохол, ще се сеща за него, като отвори хладилника и го погледне вътре. Дяволът ще му каже, бе, не е толкова страшно. Особено ако взима лекарства, лекарите предупреждават, когато взимат някакви лекарства и алкохол, стават разни реакции и състоянието се влошава. И на мен ми се обадиха няколко сестри да се молиме за Веселина. Едно детенце на една година и три месеца. Те са три знаци, три дечица. Другите са здрави, прави, изправят се, ходят, то не може да се изправи. Лекарите са му поставили диагноза детска церебрална пареза, да се молиме и за майка му, сестра Катя, Господ да покаже милост към това детенце и да се възстанови. Да се молиме за сестра Априлия, болна от рак. Нения син е починал от рак и мъжа и също е болен. Има някакво проклятие в този дом, да се молим Господ да ги води, да се откажат и жената и мъжа от наследствената обременение. Да се молим за Василена, за защита, обади се някакъв брат, преследва я някакъв мъж, може би тя му е дала повод, тя твърди, че не му е дала повод, Господ да я защити и да я опази. Да се молим и за Роси Ганева, има проблеми с щитовидната жлеза, за Елия, за щитовидната жлеза и за освобождение на Дебора. Ако имате вие нужди, предлагайте. Кажи се. Ами да се помолим на сестра ми в Стара Загора за нейния син, казва се Николай. Открили само 7 камъка в единия бъбрик и 4 в другия. И не е добре да се помолим Бог да го изцери. Амин. Николай, камъни в бъбриците. Брати и сестри, искам да благодаря на моя Господ и Спасител, че Той ми върна при вас. Благодаря на цялата църква, че се молите за мен и аз съм отново жив. Моите брати и сестри, благодаря му от сърце.
Добре, става Женке. Друг? Няма. Ами, да се изправим. Господи, слава да бъде на името Ти, благодарим Ти. Ние вярваме, че си между нас с Твоя Дух. Ние те молиме за всички тия люди, които ги прочетах. Ти да промислиш, да ги докоснеш, Господи. Отново те молиме за Александър. Изгори раковите образование и възстанови белия му дроб. Върни го от смърт в живот. Молиме те за това детенце, Веселина на една година и три месеца то има. Не знам, братче и сестрича ли са, или са трите сестрички, но ние те молиме, Господи, този демон на детския церебрална пареза да бъде свързан и изхвърлен от това детенце. Ако има наследствена обремененост от отци и праотци, покрий всичко с Твоята кръв. И цари това дете, за да се прослави името Ти, Господи, между Твоя народ. Молиме Те за Априлия, милост за тая жена болна от рак, Господи, и там има трагедия. Нейният син е починал от рак, мъжът е болен, тежко болен. Смили се за Твоя дом, Господи, помилвай ги и подари им спасително покаяние и решителност да се отречат от наследственото обременено, за да бъдат помилвани. Молиме Те за Василена, защити я, Господи, помилвай я и защити я. Милост, Господи, за Роси Ганева и изцерището е на тези жлеза. Мощен и силен си да възстановиш функциите на щитовидната жлеза и тя да бъде съвършено здрава и целена за Твоя слава. Молиме Те и за Елия, която има същия проблем с щитовидната жлеза и цария и помилва я. Милост, Господи, за Дебора освободи от нападенията. Благодарим и Ти за сестра Гинка, че си я опазил и занапред те можем да пазиш нея и нейния внук. Господи, смили се за сестра Галина и докосни се до окото и цария. Разкъсай пердето на лявото око и дай пълна победа и царение, както това стори с сестра Катя и сестра Здравка. И ние сме свидетели на такива и царения и цари и сестра Галина, за да прослави и тя името Ти в това събрание. Милост, Господи, за сестра Йонка и за сестра Русица, промисли да си намерят квартира, подходяща за тях. Господи, молиме Те за Цецо и цари го, брат Цецо, болен е от рак, има разсейки. Подари му спасителна вяра. Говори на сърцето му, прати ангела си, Господи, да го насърчи и да го изцери. Милост за Радослав, помогни му, той иска да остави алкохола. Помогни му, защото е разбрал сега, че сам не може. Господи, молиме Те а ние се молихме за сестра Ганка. Молиме Те сега и ни от глава на глава, от сърце на сърце и помилвай ни, докосни се до всеки един от нас, прегледай ни кой от каквото има нужда и удовлетвори, Господи, нуждите ни, понеже си ни обещал да не мислим за утрешния ден, защото Ти вече си промислил. Но едни от нас имат нужда от здраве, други имат нужда от отопление, други имат нужда от храна. Промисли, Господи, за всеки един от нас. Промисли за домовете ни. Молиме Те да не изпълни със силата си Душе Святи и да отстрани всяка болка и всяко страдание на духа, душата и тялото ни. Мир да царува в домовете ни. Благослови нашите роднини по плът. Привлече и към себе си, прибави и към спасяващите се.
Господи, молиме Те за тия трима мъже, които са откраднали лаптопа на брат Георги. Ти ги знаеш, защото ми ги показа във видение. Дай им, Господи, дух на покаяние. Отгони ги, души святи, да върнат лаптопа, защото там е едногодишен труд на брат Георги. И за този едногодишен труд те ще отговарят, както е писано в посланието към на апостол Яков. Ето труда на ония, които пожънаха нивите, вика към Господа Бога Саваота за отмъщение. И затова им дай, Господи, покажи милост към тях, да върнат лаптопа, за да не погинат душите им. Смили се за тия човеци и подари спасително покаяние. Молим Те, Господи, и за нашия народ, благодарим Ти за лекото затопляне. Ние Те молиме, Господи, да опази страната ни сега пък от наводнения, да не би отведнъж да дойде топлина, да се стопат тия преспи и да настанат наводнения. Молим Те да ни опазиш от всякакво зло. Благослови страната ни, благослови България, опази ония, които пътуват по пътищата, бъди с тия, които разчистват пътищата, бъди с полицията, с армията, разкривай престъпниците, особено тия, които са по селата, по битовата престъпност, разкривай ги, за да има страх. Господи, молиме Те да благослови страната ни и в бъдеще с мъдри управници. Не ни наказвай с алчни, глупави управници, за да не страда целият народ, защото си казал, при мъдър цар целият народ благоденства, при глупави управници целият народ страда. Не ни наказвай с глупави управници, Господи, издигни мъже и жени, благословени от Теб, вярващи, имащи страх от Господа, които да бъдат канали за благословение на целия народ. Помилвай ни, бъди с нас, благослови ни, остани с нас, Господи. Остани с близките ни, с роднините ни, слава Тебе. Молим Те за нашите брати и сестри, които са по провинцията в чужбина, които ни слушат и гледат нашите предавания. Бъди с тях и ръководи ги, молим Те за сестра Мария Штурм в Германия и за дъщерите и благослови ги, за брат Валери и синовете му и съпругата му. Господи, благослови ги за брат Никола в Чехия. Молим Те, Господи, и за всички други брати и сестри по целия свят, които ни слушат. Вярвам, че както казва сестра Мария, ние сме едно християнско семейство и ние Те молиме едни за други, когато се молиме, чувай молитвите ни, помагай ни, Господи, за да устоим до край. Помогни ни да бъдем верни като църкви християните в Пергам, да бъдем верни до смърт, за да наследим вечния живот, да ядем от небесната манна и да получим това бяло камъче, на което е написано името ни, което име никой друг не знае. И аз вярвам, че това е пропускът на всеки един от нас за небесното царство. Слава да бъде името Ти! Господи, благослови ни между нас, бъди с нас, бъди и слава да бъде името Ти, поклон на святото Ти име. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молим да казваме, Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята.
Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единороден, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплатил от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе распнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята Вселенска и Апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Има една дрека тук. Господи, издигаме тази дрека пред Тебе, молиме Те да я осветиш и когато бъде поставена върху тялото на страдащия човек, да се разпръснат всички болести, зли и нечисти духове от тялото му, да се възвеличи Господ на силите, той човек да бъде изцелен. Господи, слава да бъде на името Ти. Амин. Сядайте, ако... Беше ми на сърце да се молим да тази затопляне да продължи още малко така, а после пак да навали други месеци. В името на Отца, Син и Святия Дух, помазвам тази дрека. Амин. Амин. Казвай, брат. Имам само едно за пердето с сестра Галина ли беше? За пердето ясно виждам едни такива клещи, брат Петър, като за водопроводник, ти ги знаеш, тип гарг. Да? Много ясно такива едни клещи виждам. Клещи. Инструмент. Добре, някой инструмент, нещо може би се наложи. Панчо казва. За Александър пак едно видение. Ама тя си здрава вече. Добре. Един танк си дигна оръдието така нагоре, обаче не стреля. Само си дигна оръдието. За тази жена, която е болна от рак, на която е починал сина и там има други проблеми. Чувам родово проклятие, но... Родово проклятие. Родово проклятие, ами то се разбира.
Сина е починал от рак, тя е болна от рак, мъжа и болен, тежко болен, ясно. Да се отричат по-мирния договор. За Радослав, който иска да се откаже от алкохола, изповед по мирния договор. Надявам се, че го е направил вече. За нас, когато се моли и семействата ни, чувам американска кънтри музика. Това е народната музика на щатите. Много жизнерадостна, много така. Да. За брат Георги, който е обран, чувам Господ даде, Господ взе, да бъде благословено името. Името Господне. Така. За братята и сестрите, които ни слушат в чужбина, благодата и благословението ще бъде върху тях. Амин. И накрая, за дрехите, една пожарна кола кара с много бърза скорост, пуснала буркан и сирена. Бърза да изгаси бърза пожар. Бърза да отиде при Кристина. Господ да помага. Сега, искате ли да изпеем една песен? Да. Така и така сме си събрали. Църкво Божия, ти взе едно. Кой? Църкво Божия, ти взе едно. Брат Христо, немаш въпроси, нали? Кой номер бе? 51. Thank you.
песен. 490. Thank you.
топли вече. Пет, пет, две. Да, Исусов се. Дай Иисусу все, дай Иисусу.
Се помолиме за тия мили сестри, тето катастрофираха от Добрич, които се учат за пастирки. Те щеха да ви се обаждат, да поговориме по въпроса. Валерия е тежко болна, Ваня е карала колата, има смъртен случай, ударила една кола на някакво турско семейство. Колата при удара се е завъртела, отишла е в срещното платно и в това време минава един камион, челен удар и човека е загинал. Това са три сестри от Тим Корнет, може би сте чували, който проповядва, че жените могат да бъдат пастирки, могат да бъдат свещенички и така нататък. Не знам дали това е причината, но Валерия е тежко болна. Да се помолим за нея. Обещала е там на един брат, че ще ми се обади да поговорим по тия въпроси. Но понеже тия въпроси засягат много хора,
спокойно мога да кажа, че Тим Корнет е един от николайките, които изопачава писанието. Писанието е ясно, категорично говори жената в църквата да мълчи. Това е Божието Слово. Не може да пишем ново Божие Слово. Не може. За жената има много служения, които може да служи, може да съветва по-младите как да живеят. Може да благовества, жената е чудесна благовестителка, обикновено жените са по-емоционални. Докато мъжът, докато го измисли какво да каже, тя направо ще каже покай се и така нататък. Така че има служба за жените. Но това е отклонение. Ние се молим и за тия сестри, Господ да ги помилва. Ръководителка е, вижте колко е малък света. Ние се молихме началото на годината за един брат от Асеновград се обади, когато чу свидетелството на сестра Елия и брат Антонио за техното момченце. Той се обади и каза, бе, не може ли да се молите и моя син, нямат деца. Той се жени доста възрастен, на 33 години и сега доста време нямат деца. Ние се молихме тука и сега на края на годината се обади. Слава на Бога, имам си внуче. И дойде дома да почерпи за внучето, донесе ми, той кара шоколади от Швейцария за Англия, ми донесе едно пакетче шоколади да почерпи. И в това време се обажда брат Георги от Варна, говориме, абе тук има една жена, вика, учи, вика, жените да стават пастирки, да се борят за амвона. Тая жена я казва Мария Миндева. И той вика, ами това е жена ми, вика. Това е жена ми, той е у нас. Мария Миндева. Да се молим и за тази жена, зареза, вика и мене, и сина ми, и отиде там да учи жените да стават пастир. Да се молим и да се върне при мъжа си и сина си. Тия хора не знаят какво правят, не знам за какво го правят, защото не може, те слава ли търсят, не знам какво търсят, но знаете как завършва Отче наш. Защото е Твое царството и славата и силата. Ма това и силата и славата, те са Божии. Не може да се търсите слава, да се прославяте. Но да се помолиме за Валерия, която е тежка болна, тежко болна за Ваня. Господ да покаже милост, да не я вкара в затвора. Тай според законите виновна е, има смъртен случай. От Господ да покаже милост. Да се молим за Николай, за отново за Христина, да се помолим и за двете сестрички, Емилия и Христина, и двете са болни от шизофрения и там е трагедия. Бащата е кожа и кости, ходи на работа, 200 лева за ток са платили за декември и са на ток. Ай, мизерно живеят там, Господ да се смили на тях, Господ да промисли да събера средства и за Божидар за операция. Събират се, има събрани известна сума, Господ да даде, за да може да се оправи кръка му. Като говоря така, вярвам, че има по-богатички наши брати и сестри. Сега искам да кажа и на тия брати и сестри, които много ми се разсърдиха, по телефона ми се обаждат, това са тия брати и сестри, които идват тук в нужда са, аз ги разбирам, но са повярвали от
затвора, в затвора, и ми е проповядвано. И те търсят помощ, за да започнат работа, да си намерят документи и така нататък. Нали, беха дали някои сестри, тук и братя малко средства, аз им ги раздадах. Те се свършиха и сега се сърдат, че няма повече, ама няма. А защо няма? Защото така направи Господ да не дават повече братите и сестрите, за да се фащат на работа. Това е причината. Един от тех от 4 месеца търси, не може да си извади свидетелство за съдимост. Не може 4 месеца да не може да си извади свидетелство. Не може, трябва да се работи. Трябва да се работи, те се сърдат, ние ще спиме по улиците, ние. Ако има такива, които спят по улиците, съобщиха по телевизията, да се обадят на 112. Има специални такива пунктове, където ще ги приберат, ще ги настанат да не спят на улицата в снега. Но работата е в това, че те се сърдат, дали, че сме ги обидели. Когато можем, помагаме. Когато няма, откъде да вземе? Нали, парите не растат по дърветата и ние да береме и да раздаваме. Но трябва да се работи. Ако имате други нужди, казвайте да се молиме, да се помолиме за тия душички, Господ да ги, да се свестят, да се опомнят тия пастирки, защото това е едно предупреждение. Вижте какво е казала тая Миндева. Нямам нищо против, но ето мъжа и вярва човек, той е тираджия, пътува по целия свят, мръзне. Тая катастрофа е за прослава на Бога. Вие вярвате ли, че една катастрофа, при която има смъртен случай, е за слава на Бога? Виждате ли на къде върви? И тая пастирка утре се качи на авона и ще ги говоря такива приказки за свое осъждение. За свое осъждение, защото тя не знае какво говори. Това е за слава на Бога. Ами, да наведем глави и да се помолиме за тях. Да, кажи, брат. И за Господ да покаже милост. Много сме грешни българи. Да. Да ви поли управници да ги вразуми, да вършат правда и милост към силомасите. Ами. Искам да ви кажа, припомних си един сън, че се намирам във въздуха между Народното събрание и БАН, там някъде над Народното събрание, и виждам, че на площада, точно по средата между Александър Невски памет, храм паметника БАН и Народното събрание, един отвор е толкова голям, обаче виждам разрез на земната кора. И той отвор е, земната кора е около 2 метра, може би, 2 метра, както отсреща това, вие няма как да се обърнете назад. Около 2 метра или може би колкото това. Тук това е разрез. И под Александър Невски, Светия Синод, БАН и Народното събрание, отдолу има една кухина. Грамадна кухина. И надолу се вижда, долу некъде далече, едно огнено езеро. Една кухина и отдолу езеро. И през този отвор започнаха да падат хора, много добре костюмирани, облечени и хубаво облечени. И почнаха да падат долу. Един по един падат долу. И в небето се чу глас, който каза: падането на падналите. Това видях, това каза. Значи БАН, Народното събрание, Светия Синод и
Александър Невски. Там е, отдолу е езеро, кухина. Не знам какво означава. Не дай си Боже па да изригне вулкан точно там. Ма нали булевард е пропаднал пред президента? Абе, може да пропадне нещо там, де да знам. Да се молиме. Сега представяте ли си какво ще случи там, ако всичко това пропадне? Но видях падащи хора и казва падането на падналите. Милост Господи, да не стане нещо, да изригне вулкан центъра на София и да ни помете. И така да се молиме за тия управници да не падат, но да внимават. Да внимават, защото 21 глава на Откровение знаеме какво е записано там, че всеки от нас ще застане пред един голям бял престол и ще отговаря за делата си. И ония, чието имена не беха записани в книгата на живота, беха хвърлени в огненото езеро, което е втора смърт. И по-надолу пише, там ще бъдат всички, които обичат лъжата и лъжат. Там ще бъдат в огненото езеро. Дай Боже нашите депутати, дето ще бъдат избрани, да не лъжат за напред. Защото там ще се събудат. Ние не се радваме, това са българи. Това са високо образовани, експерти, интелигентни, образовани хора, които ще горят в ада, ако продължават да лъжат. Там ще се събудат, това е истината. Може да им е много трудно, но това ще случи. И накрая ще питам, а какво правят тук? Ами ти си лъгал народа цял живот и искаш... Какво искаш? Да се молим и тия хора да се покаят. И там да влезат почтени хора, честни хора. Не професионални лъжци, които излизат там и лъже без да му мигне окото. Вчера погледнах там, разправят си Софиянски и още един някакъв. И един е лъжен на поразия. Викава, бе, как не те е срам, бе, лъжиш? Гледам и аз почвам да се карам в телевизор. Ама лъжи така, че да разбереш, че лъжи и да се ядосваш. Разбирате ли какво става? Така че това, което брат Христо предлага, нека се молим и за всички наши сънародници. Амин. Депутати, управници, политици и сега при изборите да не се надлъгват. Това ще направим, онова ще направим. И те правят нещо, хората стараят се. Не е лесно. Не е ми лесно на министрите. Е сега в този тук мръзна там по магистрали. И въпреки това, но народа е недисциплиниран. Недисциплиниран. Говорят всеки ден, не тръгвайте по пътищата, не тръгвайте, ако не ви е наложито. Айде, тръгват, забили се там в преспите. И какво става? Какво става? Създават неприятности на тези, които ги търсят там и ги изваждат от преспите. Така и ние. В големите студове, като се заледи, ако можете, не излизите. Обаче сега, като е по-топло, понапълнете, ако можете, хладилниците да има заредени с храна. И по-възрастните, особено възрастните и децата, ако е възможно, в големите вирици и големите поледици, на сестра Мария ми припомни, имаше едни поледици една година и аз съм ходил пеша от Младост до 6 септември. Пеша.
И така поледица, и си спомням, особено некъде там около телевизионната кула, беше страхотна поледица и се пързарахме надолу, но слава Богу, но тогава бех на 40 години. Сега съм два пъти по-възрастен и по-трудно е, но да пази Господ. Ами нека се наведем и да се молим за тия сестри. Господи, молиме Ти за Валерия, която е тежко болна и се чуди и се колебае дали да се откаже от това учение да стане пастирка. Ние Те молиме, Господи, да й помогнеш и Ти директно да й говориш, а не чрез фалшиви пророци. Молиме Ти и за Ваня, която е шофирала колата, Господи, бъди милостив. Бъди милостив към нея да не попадне в затвора. Молиме Те, Господи, и за Мария Миндова, вразуми я и нея, а и другата некаква пророчица има, която съветва брат Георги да се разведе и да се ожени за друга жена. Такива съветници ги изобличавай и не позволявай да дигат глави по църквите. Молиме Те, Господи, това учение за пастирки и свещеннички, това отстъпление да венчават еднополови, не допускай да вземат такова решение и в Народното събрание в България, за да не попадне България под проклятие. Защото Содом и Гомор за това беха съсипани. Молиме Те, Господи, да благословиш брат Ники, съвършено да го защитиш, да го опазиш, сестра Цецка. Отново Те молиме, Господи, за Божидар. Молиме Те за сестра Иванка, която е на количка. И заради, благослови ги, Господи, ето те дойдоха от Гърция в България. Ние Те молиме да промислиш, да изправиш, защото си мощен, защото възкресяваш мъртви, които искаш. И изцеляваш всяка болест и всяка немощ. Господи, молиме Ти за брат Кирчо и за синовете му. Благослови ги, помилвай ги, ние Те молиме и за други, които са вързани от този дух на хазарт. Господи, благодарим Ти за Георги, че вече е решил да дава заплатата си на майка си. Освободи го и него от хазарта. Милост, Господи, за уния, които са вързани от дух на алкохол, като Радослав. Освободи го от демона на алкохола. Молиме Ти за тия, които са вързани от цигарите, тютюнопушенето, като брат Павел. Освободи го от този демон на никотин, който трови и съсипа здравето и тялото му. Отново Те молиме, Господи, за Елия, дай пълно освобождение и царение. Милост за Любомила, Господи, развържи я, изцери я и помилва я. Сили и здраве и дай. Милост за Кирил, Господи, благослови това момче и упази го, укрепи здравето му. Молиме Те за Димитър, внука на сестра Ганка. Господи, пази го и развържи го от атаките на лукавия. Молиме Те за Иво, сина на сестра Цецка, развържи го и освободи го от алкохола. И от цигарите го освободи. Молиме Те за Антоанет, Господи, трудно му е в Германия. Молиме Те, сили му давай, пази здравето му. Пази го да не се отклони нито наляво, нито надясно. Господи, благослови брат Тодор, нормализирай кръвната захар.
помагаймо на него и на други, които имат това заболяване, на стра Цонка, на други сестри и братя, които са с кръвна захар. Нормализирай кръвната захар. Господи, помилвай ни и благослови ни, молиме ти за тази сестра, за която предложи там сестра Виолета, смили се за нея. Благослови нашите брати и сестри, които са по болничните легла, които са по домовете, които са искали да дойдат, но не са могли да дойдат. Милост и за брат Димитър Количев, укрепи здравето му, в старините му благослови целия му дом. Молим ти за брат Димчо, Господи, благослови го. Има някакъв проблем с някакви асансьори, ти знаеш, Господи, ние те молиме да ги благославаш неговите колеги и да бъде твоята воля в техната работа, да ги пазиш и да им помагаш. Благослави всички ония, които се трудят на Божията нива, които проповадват Евангелието, които разнасят Библия, Евангелия. Молиме ти за брат Енчо Тодоров, чухме, че е болен от бронхопневмония, и цери го, Господи. Мили за всички други наши брати и сестри от всички деноминации, православни, католици, евангелски, баптисти, методисти, Господи, благославяй ги, укрепвай ги, сили им давай, пази ги от настинки, от заболяване, от катастрофи, от подхлъзване, от падания. Пази, Господи, целият Твой народ, слава да бъде на името Ти. Милост, Господи, за тия, които са навънка и работят по студа, денем и нощем, за машинисти, за шофьори, които работят и пътуват, пази ги от катастрофи. Молим Те и за тия, които пътуват по въздуха, пази ги също от катастрофи, да се приберат живи и здрави. Господи, спри тая буря и тая виелица в Турция, в Македония, в Сърбия, България и по цяла Европа. Смили се, Господи, над нас, грешните и помилвай ни. Благослови тази вечер, подобни събрани в утрешния ден, на това място и на всяко място, където ще си събират двама или трима в Твоето име, изливай благодата си и силата си и давай сила за изцерени. Господи, молиме Ти за Петя, и цери окото и крака, и Господи, смили се за това дете, помилвай, Господи, но най-вече Те молиме душата и освободи и цери, да може да погледне с вяра, с упование и с надежда към Теб и да извика от цялата си душа и от всичкото си сърце. И Ти си мощен да се обърнеш и да изцериш, защото сме уверени. Не само вярваме, но знаеме, Господи, че лекуваш всякаква болка и всякакво заболяване и всякаква немощ. Помилвай я, Господи, смили се за нея, слава да бъде на името Ти. Молиме Те за нашите брати и сестри, които са из България по домовете, тия, които са по сираци, за тия, които са повярвали и са в затвора. Помилвай ги и Те, Господи, и сили им дай да се върнат в живота, да започнат работа, да се стабилизират и да не погубят душите си. Защото има предупреждение в пророк Захария. Проклятието ще влезне в домовете на крадците и ще изтреби крадците и дърветата и камъните им и къщите им. Ние Те молиме, Господи, за тия крадци, особено по селата, Ти да промислиш да дойдат до покаяние, да се свестат и да се опомнят. Молиме Те за ония брата и сестри, които са отпаднали от вярата, които са се отчаяни, които са се отклонили от пътя на вярата. Помогни им да не
седат в блатото на отчаянието, но да тръгнат към теб, да се хванят за Библията, да четат, да се молят, да търсят общение с брата и сестри и да слабят името ти, ти си готов да ги приемеш, както прие блудния син. Молим ти за такива брати и сестри, приеми ги Господи, благослови ги, помилвай ги, слава да бъде името ти. Благодарим ти, Господи, слава тебе. Милост за всички твои люди, Господи, помилвай ни и посети ни сега с твоята благодат и сила, както си ни обещал, че последно време ще изливаш силата си върху всяка твар, ще изливаш духа си. И затова те молиме, Господи, облечи ни със силата си, изпълнай ни със силата на Святия Дух, обличай ни в сила, за да може да устояваме на всички изкушения. И те молиме, помогни ни да избегнем все, що има да възхрети върху Вселената. Дръж ни близко до себе си. Пази ни от всякакво отклонение наляво или надясно да се държим здраво за Тебе. Благодарим и Ти, Господи, слава Тебе, поклон на името Ти. Молим Ти за най-маничките, благослови ги, Господи, дечицата, пази ги, да не ги увлича лукавия в разни фалшиви приказки, фалшиви учения. Но обърни сърцата им към себе си. Господи, помилвай ни. Бъди с нас и ръководи ни. И в днешния, и в утрешния ден. И дай в сърцата ни жажда за Божието Слово. Жажда да се събираме и да тичаме в Твоите събрания. Господи, помилвай ни. В нас и с нас остани, Душе Святи, и ръководи ни, изобличавай ни, поправяй ни, насърчавай ни, утешавай ни и изцерявай ни чрез силата в Исус Христовото име. Амин. Панчо, ако има нещо, казвай. Фалшивата пророчица горко и тая дет съветва да се развежда, да се и още за тия, които искат да проповядват или... Явила се една такава в зърчето и брат Румен е изпадил оттам. Некои успяла обаче 2-3 семейства да ги съсипе. И за съжаление тия жени са се съгласили да живеят девствен живот. Те са родили и сега ще стават девици. И са се разбили семействата, оставали си мъжите и са тръгнали по неква. Той я е изгонил, този брат Румен. Там усетил я, ама вече 2-3 семейства са разбили. Какви са тия? Какво е това? Апостол Павел каза, забраняват женените. Нали? Ето ги, забраняват женените. Ами като са искали да бъдат девици, да не са се женили. Какви девици са си? Не знам дали и те са от, нали, от това котило, дето вика народа, но зарезват си мъжете, зарезват децата и сега се стават велики пастирки евангелизатори. Не може. Той, който не се грижи за своите си, е по-лош от езичника. Това е Словото Божие. По-лош от езичника. Който не се грижи за жена си, за мъжа си, за децата. Казвай на там. За Димитър Куличев го виждам да носи един голям кръст пред процесия. Такава с свещеници и хора върват. Но... Като тия, нали знаеш, в Русия съм виждал такива хора ходят от едно место с... на друго. Хоруби такива върват. Центрове. Процесия. Като шествие, или ти шествие, да, така. С хоругви, с други. Еми, не знам, може да поведе някакво шествие, ама на неговата 90 годишна възраст, как ще носи кръста, не знам. Може да означава и страдане, между другото, защото кръста е символ на страдане. Така, за Петя,
Виждам едно старо изтърбушено автомобилно купе. Петя намалява негодуванията. И освен дай Боже, нали? Това да дойде в църквата. Е, дай Боже, ами нали? Ама ние трябва да се молиме за нея. Господи, доведи я в църквата. На сила не може да я докараме. Той брат Георги може да я вземе на рамо и да я донесе, ама нема полза. Тя сама трябва да пожелае. И за крадците ще ги застигне възмездие. Крадците ще ги настигне без възмездието. Могат да бъдат абсолютно сигурни. И после ще питат защо. Аз съм ви казал, в моята работа, като някой нарами нещо да изнася от предприятието, аз му казвам, ей, момче, ще си го платиш с лихвите. Ще го платиш с лихвите. А, ще го плата с лихвите. Един от началниците натовари зила и вика, карай за Златна Панега. Закарах аз до Златна Панега, я отминахме. Карай там в едно село, стоварай тук винки или профили и закара работниците и почнаха да му правят вила. Един от работниците вика, шефе, иди питай бай Пешо колко ще ти струват, вика винкили. Защото той знае, няколко пъти съм им казвал. А, глупости! И по едно време карат колата му, ударена точно в колонката и избита. Карат я. Какво бе, шефе? А бе, тука от тая първа българска армия има една от Орландовци тръгва една улица и излиза долу на София Север, такова те образно, и то си върви по улицата, он е отгоре в колонка. И той брат, той колегата Иван вика, шефе, дали ти казах, че трябва да питаш бай Пешо колко ще ти струват винкелите? Ето това е за винкели. Ама плаща се бе хора, аз съм го видял с очите си. Абе кой как се нарами нещо да краде след това, по друг начин го губи. А на мене имаха доверие по складовете, влизам и си взимам какво си искам. Обаче имам с мене някой друг работник и той вика, абе бай Пешо, вземи си тук нещо бе, какво да си вземам? Ама може да дотръва, бе, разни семеринки може, ама как ще взимаш тук, бе, това? Не пипай, бе, човек! Не пипай, защото се плаща. Така че тия крадци, те си го плащат, ама не се усещат. Те не се усещат, че си го плащат. И крадци, пък и лъжци. Добре, нещо друго? Има, брат. Кажи, брат. А той. Се молихме да не се допусне в България да се женят такива еднополови. Да. Значи вижда небето му почернело, ма черно небето, такова все едно не съм го виждал, то ни е буря, ни е ураган. Черно небе и един клон такъв от вятъра се клати от тъмница, то вече небето... Буря. Буря се, а то даже, какво ти кажа. След това за... За Елия, като се молихме, чувам дрън на верига. Дрън, дрън, чувам, че се дрънчи. Абе, нещо... Две ръце държат една верига така. Така гледам, че държат една верига. След това... Дай Боже да е разкъсана веригата, да е освободена. За Петя виждам часовник. Нали малката стрелка бързо върви? Да. Обаче часовника седи на 10 без 10. Знам, тя се си върви, а се на 10. Тя върви, часовника седи на 10 без 10. Еми няма много развитие. Дали ние се молиме, обаче не трябва да се отчаиваме, трябва да продължаваме. Да се молиме Господ да я докосне. Когато Бог докосне някой и най-закоравели. Оня ден слушах Вяра,
Нали вяра се стоя? Брат, да е. Брат, той е Илия Миланов. Вика, аз какъв атеист бех, аз какъв безбожник бех. И като знам какъв съм бил и как съм се обърнал, имам надежда за всеки безбожник, че Господ може да го промени и да го обърне. Може да го обърне. Който и ще да е. Той трябва да се опомни. Друго. Сещам се сега, не, то не беше ясно, ама за тия жените, дето са катастрофирали, една от тях, мисля, че тази дето е шофирал. Болната, дето Ваня, дето е шофирал. Значи като някакъв светъл лъч отгоре и нещо се върти в една течност, обаче не е ясно и затова не е го... Так, може би ще има някаква милост от нея. Да има милост към нея, имаше още едно видение, нещо подобно, светлина. Светлина, но това зависи много от нея. Ако тя каже, виновна съм, ще има милост. Ако каже, не съм виновна, тогава няма да има милост. Нали? Сигурно знаете, брат Димчо го съдеха и този адвоката му казал, ще отричаш. Отричаш, не е верно и толкова. И не мога нищо ти направя. И той дойде и ми пита, какво да направя? Ще кажеш истината. Как така ще кажеш? Ама ще ми вкарат затвора. Ще кажеш истината. Казваш истината и се не бойва истината, ще те освободи. Аз отидам там на дело. И тя му чете там обвинение, обвинителния акт и го пита. Това вярно ли? И той казва, вярно е. И съдята се обажда и това адвоката се обажда и казва, ама чакай, аз за това. А тя се обърна към него. Искаш да го вкарам в затвор? Искаш ли? Димчо вика, млъквай бе! И тя го пита, какво искаш? Ами най-малката присъда. Добре. И го осъдиха 300 лева глоба и там 3 месеца пробация ли се казва и то в работата да се разписва, че... Кажи истината, по милост, по милост. Така и тя. Сега ако каже не съм виновна и почне да се оправдава, ще стане... Ще си получи това виновно ли, дали не е виновно. Ако каже милост, виновна съм, тогава нещата се променят. Аз съм го забелязал. Имахме, в моята бригада имаше един Гошо Белята и той обезкуражава тия, които го нападат, като каже виновен съм. Направи някоя беля, ние се заберем около него и той вика, виновен съм, другаре, ако искате ми обесете. И ние обезоръжавани с тази дума виновен съм. Аз съм го забелязал как действа това виновен съм. Почна ли да се оправдавам? Не, аз не съм виновен. Айде, ти ли не си виновен? Така и тя, дай Боже Господ да й даде светлинка, да каже виновна съм и там съдиите да покажат милост. Добре, друго? И накрая за тея, дето са обезверени ли, обезкуражени ли... Отклонени, обезкуражени, отчаяни. Точно за отчаяните виждам едно око, ама голямо око, като на някакво животно, някакъв звяр, което като че ли спи, ама съвсем леко отворено. Отворено. Де? Но съвсем спи. Вчера аз си прочетах това писмо от Мария Штурм от Германия, между другото, тя пише, че нали, слуша нашите предавания. Редовно слуша нашите предавания и е повярвала, заедно с нас е отричала от мирния договор. Така че, не дейте да мислите, че ние напразно ги говорим и тия, тук повтаряме, отричане по мирния договор, защото ни гледат по целия свят. Брат Иво казва, че над 1100-200 души ни гледат. Тия хора, като са чули този мирен договор, повтарят заедно с нас. И тя повярва. И Бог я благослови и изцери. Но е станало нещо, някакъв нещо, срив,
в духовен срив и се отчаяла, и отпаднала и се отчаяла. И продължава да ни слуша нас и е чула, че нещо сме говорили, какво трябва да направи. Първо, да вземе Библията и да почне да чете, ама не една глава, а повече. Да почне да чете, да почне да се моли, да почне да благодари на Бога. Да благодари на Бога за това, за това да си спомни какво Господ те прави с нея. И да търси вярващи, общение с вярващи хора. И когато го е направила това, възродих се. Възродих се. Сега Йонка, другите, дето, ай Бог ме отхвърлил. Ама така като говориш и стоиш на страна, направо ще си заминеш, ще събудиш вада. Нека последват тия хора това, което е направила Мария Штурма в Германия. Като не е гледала тук, приела е той наш съвет и вика, се ободрих и се възстанових и сега и аз служа на Божията нива и дъщерите ми служат на Божията нива. И нещата тръгнаха. Това е пътя. Божието Слово ни ражда. Божието Слово има дух и живот в него. Не може да купим Библията, я турим там в библиотеката и има такива случаи, нали? Дай Библията да прочетем нещо, тя цялата в прах. Дай Евангелието на една сестра да прочетем нещо, а то увито в целофан. Викам, четири го, чето. И как си учела, като е залепено с целофан? Трябва да се чете това слово. Трябва. Какво? Моля ви, особено сестрите, много се увличате по тия филми. Сега е мода с тази малката булка, някакъв индийски филм и чакат само да стане 4 часа и какво? Чакай сега, малката булка ще гледа. Там има измислетини, измислици, литературна измислица. Освен това, кланят се на Буда. Не може ние да... Клани колко са добри тия, дето се кланят на Буда. Нема да ги ползва. Буда нема да ги ползва. Ако през това време един филм е един час, ако един час четеме Божието Слово, ако един час стоиме на молитва, ако един час сме в общение с брата и сестри и не се страхуваме да славиме Бога, нещата се оправят. Нещата в живота ни ще се оправят, бъдете сигурни. Обаче, дето казваше покойният тук брат Петър Боргов, молиме се, вика, за храната, ама с залъка в устата. Залъка, Господи, благослови храната, вия залъка в устата. Помоли се 5 минути за храната, моли се. И много е важно това да прославяме Бог. Защо? Защо така пише за тия, които са отклонили? Като познаха Бога, не го прославиха. И несмисленото им сърце, какво беше? Се отклони. И това е отклонението. Познахме Бога, получихме изцеления, и аз съм свидетел, мога да ви изброя 10-20 души, които получиха изцеления, върнаха се болестите и си заминах. Но е страшно, че съм сигурен, че някои от тях не са изпасени, защото похулиха Бога. Защо? Като познаха Бога, не го прославиха. Но несмисленото им сърце се заблуди и се отклони. Едни отричат Бога, други тръгат по акъла на антихристите и на лъжехристите и оттам идват проблемите. Освен това, внимавайте, не ставайте съучастници. Не ставайте съучастници, аз знам, че вие може да си имате някои такива фенове, политически фенове, да сте фенове на някои политици, които днеска говорят едно, утре говорят друго. Днеска ги хвалите и утре ще видите, че са ви излагали. Оставете ги да си гледат работата, вие гледайте на Исус. Ако искате нещата да върват.
и не поддържайте човеци, които лъжат. Ставате съучастници, автоматически ставате съучастници. Виждаш го, че лъже и ти го поддържаш. Кажи. Имам едно предложение, ако се приеме, това е да ни поведеш пак в една такава молитва от, за отричане. Ако... Да направим пак молитвата за отричане, че има време. Да. Вижте, че има, ето, тая жена заедно с нас е отричала. И вика, нещата се промениха в живота ни. А намерила си е вече в интернет мирния договор след това. Аз, вика, се мислех за много, много голяма християнка и мислех, че имам много малко грехове, но когато прочетох мирния договор, се ужасех. Ми там ме има на толкова много места. Ами, понеже предложи брат Антонио да го направи, да кажи брат Христоф, а после. Говориш и той за политиците като говориш. Да. Аз цял живот съм лъган и много мраза, не казвам, че не съм лъган, и много мраза да ме лъжат. За себе си, я предполагам, че повече от вас е така. Обаче, когато гледаме този политик и викаме, а сега той така ще направи, почваме да уповаваме него. Автоматично падаме под проклятие, защото пише в Еремия някъде. Който? Проклет оня човек, който уповава на човека, на човек, и прави плътта своя мисля. Благословен оня човек, който уповава на Господа и Господ е с него. Скоро имаше по благовестие един доцент там от Богословския факултет. Го питат, българите вярващи ли са? О, вика, българите са вярващи. Обаче някой му опонира там, нали? Ама чакаме, само 3% от българите се причистява. Само 3% участват в Господна трапеза и се причистява. А другите, ма вие ме питате дали са вярващи. Ами като излезе някой и вика хитрец по телевизията и почне да лъже и целият народ му вярва. Еми, те са вярващи хора, вярват на този шарлатан и дете им казва, това ще направя, това ще направя, това ще направя. И народът търчи и му вярва. Вика, вие ме питате дали са вярващи. Вярващи са. Ама народът ни не е покаян. Важно е в кого вярва. Как вярва? Как вярва? Сега, понеже стъпихме на една политическа такава основа, ще ви кажа как попадаме под проклятие. Аз съм свидетел на хора, полковници от НСО, Национална служба за охрана, които са присъствали, когато са раздавали червените куфарчета в парк хотел Москва. Те са присъствали и са готови да застанат пред цяла България, вика, ако ще да ме застрелят. Аз ще кажа истината, че раздадоха на голяма част куфарчета с пари и с валута. Два тира, пълни тира с пари. И сега, когато някой от вас каза, че това не е вярно, вие попадате под проклятие, защото ставате лъжци. Защо? Ами защото вашите роднини са комунисти и вие, за да ги защитите, казвате, това не е вярно. А то е вярно. И всеки път ги питат по телевизията някои политици. Вярно ли е това са червени? Не е вярно. Ето, той е лъжец. И когато ние се усъмнихме с брат Димчо, викаме, бегло от тук, бе, какво ще ни говориш? Той свали снимки там от гардероба и ни ги показва. Вярвате ли го това? Е, сега го вярвам. Вика, може да ме разстрелят, аз съм полковник от НСО, но аз казвам истината. Куфарчетата с пари се раздадоха. Това е истината. И тия, които казват, не е вярно, християни, не е вярно, автоматически ставаш съучастник. Това ви казвам като пример, единствен, един пример. Когато говорим за избиването на 60 милиона граждани на бившия Съветски съюз, за който тук брат Иван, тук ли е, нема го, е бил Централния комитет на партията и Тодор Живко му е казал, им е казал,
другари, там е било 60 милиона са избити по време на революцията, на контрреволюцията и борбата с бандитизъм. В Китай са избити 70 милиона. 70 милиона кръвта на тия хора. И когато ти, братко и сестро, кажеш, че това не е вярно, и си чул генерал Лебед, го дадаха по телевизията, той го потвърди това и след това загинал от вертолетна. И ние кажем, това не е вярно, за да угодиме на партията или да угодиме на мъжа си, на жена си, на сина си и така нататък. Ставаме лъжци и нашата лъжа си записва. И ние се молим, милост Господи! И милост, ама там пише лъжците в огненото езеро. Затова внимавайте, не се забърквайте с политиката. Не се забърквайте. Да не говорим колко и аз самият съм вярвал на некои от тия политици и после видях, че това не е вярно. Че това не е вярно. Защото Господ ми показваше сънища, един от тях, седиме на една маса, той ми взема чинията, отреза половината пържола и се я служи в неговата чиния. И това не е само за мен, това е за целия народ. И народа вика, той е най-добрия. Той е най-добрия. Когато дойде негово величество, цар Симеон, нали? Целият народ, сестра Райна вика, къде ходиш бе? Викам, на село съм. Ма знаеш какво стана? Вика, от Плиска до Орлов мост, народ, искаме си царя. Викам, е добре, щом го искате, Бог ще ми го даде. И Израел искаше цар, ето даде го. И аз сънувам съм, и сега, за 800 дни, България ще процъфти. И народа се радва, за 800 дни ще оправиме голема работа. И аз сънувам един тир на площад Възраждане, нарисуван отвънка, с плодове, с кремичи, с салами, с много работи. Целият нарисуван. Обаче, така ми тига духа във въздуха и аз гледам вътре в тира. Празни щайги. И го казах преди изборите. Обаче народа гласува ли за нас? Гласува. Избраха ли го? Избраха. И после питат го той е Тренчев. Абе, какво стана с 800-те дни? Еми вика, един астролог е казал, че след 800 дни България се оправи. Астролог казал и народа, айде под народа. Затова внимавайте. Даже всеки има свободна воля, не се страхувайте, когато гласувате, ти му гласуваш доверие, то ако не ти изпълни доверието, той ще отговаря. Обаче, като го видиш, че лъже и казваш и го пазиш, ставаш се участник на лъжец. Който и ще да. Ставаш се участник. И затова бягайте от политиката. Политиката, френската пословица казва, политиката е проститутка и се отдава на най-покварените. Колкото един човек е по-голем лъжец, толкова по-лесно ще си издигне политиката. Това е положение. А ние трябва да се смиряваме и да се държиме за Евангелието, за нашия Господ. Обаче решихме, че България ще се промени. Промяна, промяна, думата промяна значи покаяние, народът ще се покае. Колко се е покаял, Господ знае. Добре, отклонихме се малко и почнахме да коментираме политиката. Господ да се смири. Господ не иска да загине нито една човешка душа. Има хора, които са запечатени и се запечатват именно с тия лъжи. Той излиза пред народа, лъже и дявола го запечатва. Оне път говорихме за дискотеките. Маса младежи християни отиват в дискотеките. Това е там стадото на дявола. И видяхте колко дискотеки, колко народ загина от дискотеките. И точно там той си ги забира и право фаза. От дискотеката на право фаза.
Немате работа, синовете ви, дъщерите, говорете им, нямат работа там в дискотеката. Добре, други въпроси? Има ли някой да постави някакъв въпрос? Не щеше да се моля да... Ма? Отричане ще ни се вземе. За отричането. Да направим отричането, което направи. Добре, брат Ради, ще помним. Подсещим. Кажи, Ради. Ами аз... Ела, ела тук, защото ти ми каза, че имаш един куп въпроси, а си мълчиш. Казвай въпроси. Значи аз, ако обичаш, така се завърпих... Ето тук, застани да може да... Ето тук записа да може да чуете. Значи аз мисля, много време, нали, се молим всичките за България, за благоуспението на България. И вярвам, че този сън, който си имал ти, там за дупката... Дупката. Е, че Божието търпение към нечестиците е, е към вече своя край. Вече е към своя край, да. И Бог ще ги очисти и ще даде нови хора на тези високопоставени постове, които да помагат... Ще излезат млади, нови хора, които да, да почнат да говорят истина. И другото, което е... Това, това го вярвам, сигурен съм. Вярвам, да? Сигурен, да. Вярвам. Е, да, не, вярваш, че ще стане така, да. Края на краща. И основното, което искам да кажа, последния път, нали, брат Христо изкара тук един списък, който му се даде, нали, чул глас, че трябва да се молим за сиромасти, за вдовиците и каза мнение, нали, че не знае дали от Бога. И за теб да се молим. Не, не бе. Спомни си последния път списъка. Това е от няколко години. А? Има мнение по този въпрос. Покаяние, послужение на Духа на Христа, защита на сиромаси, вдовици, на беззащитните от нечестивите. Да, така. Точно имам мнение по този въпрос и мисля, че моето мнение съвпада с Божието Слово, вярвам в това, повече от другото. Една страна ли отзаде, така възропта, нали, когато брат Христо каза да се молим за сиромасти и за вдовиците, а аз казвам и вярвам, че и Божието Слово го казва, че ние сме длъжни като християни да се молим за сиромасите, за вдовиците, за болните, за отрудените, за обременените, защото те са бъдещи християни. Ние, ако не се молим за тях, горко ни. Значи сме излезли от Божия път. И това, нали, основното това исках да кажа, това другото беше помежду другите. Защото Бог избра сиромасите, има такъв стих, нали? Бог избра сиромасите. Кажи, брат ли? Какво не цитираш е тук? А, добре. Господ Исус Христос говори. И Той повдигна очи към учениците и каза: блажени вие сиромаси, защото е ваше Божието царство. Това е една от групите, които са блажени. Да. Псалм. Той сиромах извика и Господ го послуша и от всичките му неволи го избави. Яков 2.5. Слушайте, любезни мои братя, не избрали Бог ония, които са сиромаси в светските неща, богати с вяра и наследница на царството, което обещаната и които го любят. Втори Коринтияни, като наскърбени, а винаги радостни, като сиромаси, но обогатяващи мнозина, като че нищо нямаме, но притежаваме всичко. Исаия 50, 66 глава. Но пак на този ще погледна. Но оня, който е сиромах и съкрушен духом и който трепери от Словото ми. Псалом, този сиромах извика и Господ го послуша. От всичкото му неволи го избави. Псалом 40. Светия цар и пророк Давид говори: аз съм сиромах и немощен, но Господ се грижи за мене. Помощ моя, избавител мой си и Боже мой, да се не забавиш. Псалом, ели кой си, амен, който съм сиромах и оскърбен, да ме възвърши Боже Твоето спасение. Амин. И още едно, един стих, защото съм сиромах и немотен и сърцето ми е наранено дълбоко в мене. Това говори Слово Божие, нищо, коментара Твой. Сега, и какво става с просперитета? Торонто Блесинг,
всички християни трябва да бъдат богати, а тук се оказва, че много от християните са сиромаси. Аз не вярвам цар Давид да е бил чак толкова сиромах. Сигурно е имал пари за ядене, нали, има 4-5 жени, колко беха, не знам. 6. А? 6. 6 жени. И какъв сиромах е? Ама пак казва, че е сиромах, цар Давид. Но, вижте сега, донекъде съм съгласен с тия братя от Торонто, че християните не трябва да гладуват. Защо? Защото пише в Библията друго пък слово. Млад бех и остарях и не видях праведния изоставен и потомството му да проси хляб. Значи, за да просиш хляб, има нещо причина. Изоставен. Изоставен. Сега, целта, богатството, нали, ако човек пише там, получи наследство от родители, съветва апостол Павел, богатите към Тимотей, мисловеше, какво да правят? Да не разчитат на богатството. Но да раздават доколкото може, защото това е добра основа за бъдещия живот, за вечния живот, каквото могат да раздават. Така че добре е християните да бъдат заможни, но колко милиардери има между нас? Не само между нас, идете по всички църкви, идете в доктор Лонг, идете в на Бачо Киро. Има ли милионери там? Не знам да има. Те си имат работа с милионите. Освен това, не може да служите на двама господари. Исус го казва, не го казвам аз. Не може да служите на мамона, на богатството и на Христос. Не може, защото там ще ви бъде, вчера говориха за Назар или беше този монах там в Кукаля. Да. Много мои приятели ходеха там, аз не съм ходил. И той е бил сиромах човек, но много хора са повярвали при него. И той е богат с това, че много младежи по това време, студенти, ходеха там и после идваха при мене и ми разказваха какво им е говорил, как им е говорил. Но сам той се е занимавал с отглеждане на добитък някакъв и Бог му е казал, остави животните и спочвай да се грижи за човечите. Почти да се грижи за човечите. Аз се занимавах с гъби. И сънувах сън, че са върва по там пътя между долно и горно Камарци. От дясната страна жито, от лявата гъби. И чувам от небето глас, който казва: търся те да те благословя и да те употребя, а ти се занимаваш с гъби. Разбирате ли ми какво ви говоря? Не, че Господ няма да ни благослови труда, обаче да не летиме, да печелим и много пари да ставаме богаташи. И така стана, че ме провалиха с гъбите, тия, които ме провалиха, закъсаха, защото Господ контролира цялата работа. Те пострадаха хора. Ама Господ го допусна, за да не се занимавам с гъбите, а да си гледам църквата, да си гледам служба. Така че не е лошо хората да работят, да печелят добри пари, да имат нормален живот. Да имат нормален живот. Това е благословение от Бог. Но да не е цел в живота. Да не е цел в живота ни нито славата, нито богатството. Защото има три най-страшните оръжия на дявола са първо славата, второ богатство и трето морал, разврата. С тия три оръжия пълни ада. Пълни ада. Славата, богатствата и разврата.
пълни ада. И затова да се молиме Господ да ни опази от тия неща. Така. Да се молиме или да се изправиме, понеже ни снимат, и аз вярвам, че и други, както сестра Мария от Германия, така и други наши братя и сестри ще повтарят заедно с нас, за да се отричат от Сатана, от духа на Антихриста и на лъжен пророка и да приемат нашия Господ Исус Христос за свой Господ и Спасител. Ние сме го приели, но заедно с нас и те ще го приемат и нещата почват да се променят в техния живот. И така, повтаряйте след мен. Господи Исусе Христе, Господи Исусе Христе, идвам пред Теб с вяра, идвам пред Теб с вяра, че Ти си Божия Син, че Ти си Божия Син, роден от Дева Мария, роден от Дева Мария, и Святия Дух, и Святия Дух, умрял на Голгота на кръста, умрял на Голгота на кръста, за греховете на целия свят, за греховете на целия свят, и за моите грехове, и за моите грехове. Господи, прости ми, Господи, прости ми, каквото съгреших, каквото съгреших, с думи, мисли и дела, с думи, мисли и дела, волно и неволно, волно и неволно. Аз от сърце прощавам, аз от сърце прощавам, на всички човеци, на всички човеци, които са съгрешавали против мен, които са съгрешавали против мен, били те живи или мъртви, били те живи или мъртви, моля те и ти да им простиш, моля те и ти да им простиш. Господи, аз обичам и почитам моите родители. Господи, аз обичам и почитам моите родители. И родителите на моите родители. И родителите на моите родители. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. И до десета рода. И до десета рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От неправдите им. От беззаконията им. От беззаконията им. От пороците им. От пороците им. Ако върху мен има проклятие, ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, или грехове на мои роднини, моля те да ме освободиш от проклятието, моля те да ме освободиш от проклятието, защото ти като увисна на кръста, защото ти като увисна на кръста, взема моето проклятие върху себе си. Ако срещу мен си изговорени клетви, заклинания, магиосничества и други сатанински практики, унищожи ги, Господи! Защото е писано за теб, защото е писано за теб, че като дойде Син Божий, като дойде Син Божий, ще разруши делата на дявола. Ще разруши делата на дявола. Сине Божий, Сине Божий, моля те, моля те, дойди, дойди и разруши делата на дявола в моя живот. И разруши делата на дявола. И разруши делата на дявола в моето семейство. И разруши делата на дявола в моето семейство. И разруши делата на дявола в моя род. И разруши делата на дявола в моя род. И разруши делата на дявола в нашия народ. И разруши делата на дявола в нашия народ. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. От духа на Антихриста. От духа на Антихриста. От духа на лъжепророка. От духа на лъжепророка. И от всичките им служители. И от всичките им служители.
и от всичките им нечестиви дела. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. И през вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. И с Твоите свети. С Твоята църква. И затова те приемам. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Освободител. И за мой личен универсален лекар. И те моля. Освободи духа ми. От всякаква демонична връзка. Спаси душата ми. И цели тялото ми. От всяка болест. И от всяка немощ. Благодаря ти, че ме приемаш. Поклон на святото ти име. Свята Тройце. Амин. Добре, ако има нещо. Брат Петре, да? Така ми идва някак си, не знам. Когато се молиме, там, нали, отричам се от почита майка ми, баща ми, родителите, да. Отричам се от техните грехове, беззакония, аз прибавям, нали, това говоря за себе си, дали е добре, мисля, че е добре. Може да го включим, но това е предложение, не камче така. Отричам се и от техните болести. Защото това, нали, знаеш, порода върви някаква болест и така. Това е сукър. Да, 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 е добре. Отричам се от техните болести. От болестите на родители и на роднини. Добре. Имате думата да прославяте Бога. Аз ви казах, че за да имате успех, първо трябва да четеме Библията, второ трябва да се молиме, трето трябва да общуваме, да търсим църквата и четвърто да славиме Бога. Да славиме Бога, да не се срамуваме. Тук искам да похваля ромите в България. Те не се церемонят да кажат слава на Бога. Жив Господ, слава на Бога! Тук като ние се срамуваме, какво ще кажат кумшиите, какво ще кажат... Сега, в много отношения, аз не казвам, че исламската религия е по-права, обаче мюсулманите ни превъзхождат в много отношения. Не се церемонят да коленичи и да се моли. Ето аз чувам такива тираджи и вика, спира там на... отива на бензиностанцията и дошъл му е часа, отива, взима килимчето, слиза от колата и се моли. Не го интересува никой. Разбира се, това, такива демонстрации няма нужда да се правят. Но не го е срам. Но не го е срам. Не го е срам да каже Аллах е велик. И Мохамед е негов. Не се срамува. Ние се срамуваме. А какво казва Исус? Който се засрами от мене и от името ми, аз ще се засрамя от него и няма да го изповядам пред Отца и неговите ангели. И когато ние се засрамиме от Исус и се засрами, че сме християни, нещата няма да върват, защото ангелите няма да ни помогнат. Той няма да изповяда име. Или пък който се отрече, нали? Който се отрече, когато те попитат ти християнин ли си? Какво страшно има? Айде, едно време при комунизма беше страшно. Може да те уволнат от работа или нещо друго. Но няма да те уволнат, защото Бог ще те защити. Когато дойде там председател на профкомитета в бригадата и вика, абе, Петре, абе, научихме, че ти си християнин, бе. Ами викам, християнин съм, бе, Байрайчо. Аз съм християнин. Ако искате, може да ме обесите тук на градите, но аз съм християнин.
Той вика, бе, кой ще те беси, бе? Нема да те беси, бе. Обаче не знаехме, че си християнин. Е, сега знаете. Нали сега знаете? И партийното бюро, и профкомитета, и директорите, сега знаете, че съм християнин. И настръхнаха, верно е, настръхнаха срещу мене, опитаха да ме смажат, но нищо не се получи. Защо? Защото когато че аз казах, че съм християнин и Господ каза на ангелите, каза на Бог, отец и на ангел. Чухте ли го това Петър Веле? Той каза, че е християнин. Айде, сега почне да го пази. И те почнаха да ми правят номера. Ама какви ли не номера? И Господ ме взема от тук, да ме прати в Чили. Е, там в Чили ме прати, да не мога да ми направят нищо. И като се върнах от там, ме срещат ви, ти имаш човек, някой ти помага. Ами помага ми, разбира се. Ма имам, и той е много голям. Но ако аз век си се срам, абе нещо така, нали, казвам тия неща, за да видите резултата. Друг мой колега, Любо се казва си. Завърши, задочно ми там завърши, какво беше такъв педагогически институт и го викат, за да го назначат на работа. И му казвам, сега трябва да кажеш тука, пред дирекционния завет, че ти си се заблудил и си повярвал в Исус Христос. Това е само формално. После си вярвай, ходи си на църква, не има проблем. И аз викам го направих. И от тогава в живота ми всичко наопак. Всичко назад. И плаче, плаче, човека плаче, работеше там в 6 септември, зареждате батериите, плаче и вика, какво да направя? Какво да направя? Сега викам, за да направиш, да се оправиш като апостол Петър, ще трябва добре плачеш, добре се кажеш, но трябва да не се притесняваш и да казваш, аз съм християнин. Аз съм християнин. Да изповядаш, че си антихристиянин. Тогава Господ ще почне да действа по обратния път. Разбирате ли, когато се засрамиме, оттам ни идват на много проблеми, на много християни. Срамуваш се от некои си, чичо си, дядо си или некои си, че той е комунист и теб те е срам да кажеш, че си християнин. Еми, не може. Не може. Така че, ако вие се засрамите в този прелюбоден и извратен свят от името ми, и аз ще се засрама да изповядам името ми. Ако някой па се отрече от името ми, и аз ще се отрече от него. И тук някой може да познават един пастир, брат Димитър, Димитър Тодоров. Много Бог го употребявал, трета 50-та църква, не знам дали знае, тя била на Мария Луиза, с големо помазание, са ставали изцерения. Изцерения там са ми казвали хора за него, когато той проповядва, идваха, вика едни мадами, на времето с капели, тия капели, аз съм ги на снимките имам там, мои лели, такива грамадни капели, и като почне да се моли, и те като почнат да се търкалят капелите им из това, и църквата, и почнат да викат, да плачат, да се каят, и го викат дома на атеиста, да каже, че се е заблудил. И му казват, само ще кажа, че се е заблудил, и проблемите ще ти се оправят, защото има 5 деца, нали, а и той е постъпил неразумно, раздал всичко на сиромасите, а децата, 5 деца гладни, а е забравил обещанието на апостол Павел, който не се грижи за своите си, е по-лош от неверник, че първо трябва да се погрижи за децата си, па после да раздава на сиромасите. Нали? Сиромасите е сиромасия, ама трябва да си гледаш първо децата и семейство. И закъсва, няма хляб, реве. И аз съм го слушал, това от него. Ви го предавам. И се моли, Господи, ама ти казваш, аз раздадох всичко на сиромасите, а сега децата ми са гладни. И Господ му проговаря и му каза, аз казах ли ти да раздадеш всичкия си имот на сиромасите? Ама там ти каза, там на един богаташ, ама ти богаташ ли си? Защо не си гледаш децата?
Това е по времето на войната, глад. И той продължава да служи, идва 9 септември, викат го него в дома на атеиста и казва: ами господа, аз съм се заблудил, нали, и съм се повярвал съм в нещо, което може би го има, може би го няма. И от тогава живота му всичко наопаки, всичко назад. И плаче, аз съм го видал как плаче, доктор Онкович. Плаче, плаче човека, обаче, който се отръча от мене, какво казва го? Аз се отръча от него. И тогава сънувах сън, че се намирам на пазара и пастир Бранков каза една глупост от амвона по адрес на Исус Христос, каза нещо, което не е заказва. Не мога да го кажа. Каза го от амвона. И тогава същата нощ аз сънувах, че съм на пазара с Бранков, вървиме така, и той изговори тия работа и се хили и се смее. И от небето, като се спусна една ръка и като го удари през устата, и той млъкна. И той заболя от рак на белия дроб. Ето, само от една дума. Може да дойде шамар. И тая ръка ме фана мен за ръка. Фана ме и ме заведе в дома на брат Митко Върсна. Отвори вратата и ме бутна вътре. И вътре на масата гледам Митко Върснара на масата легнал, но няма глава. Без глава. Кой е главата на мъжа? Христос. Когато се отречеш от Господ Исус Христос, нямаш глава вече. Няма глава. И аз бласнах вратата и излизам. Тая ръка стои отвън. Само ръка до тук, бел ръка. И ме пита: защо бягаш? Защото много смърди вътре и ще се задуша. Много смърди. И гласа продължава: и аз не мога да присъствам там, където има грех. Греха смърди. Това беше съна. Разбирате ли какво става, когато някой се отрече от Бога? Остава без глава. Когато се засрами, тук дойде една сестра Васка, се казва. Плаче. Тук на стола плаче. И казва: брати и сестри, повярвах в Бога. Господ ме кръсти със Святия Дух. Изпълваше ми с голяма сила. Голяма радост. Тичах и славех Бога. Аз съм от едно село и Съчелестница, се казва. Но по професия съм учителка. И когато беше правителството на Жан Виденов, идва едно послание от Министерство на образованието: всички учители трябва да бъдат членове на партията. И казва: подай тук една молба да стане член на партията, разпиши, ето ние сме ти приготвили молбата, та ако има някаква промена на проверка, да им покажа молбата, за да те назначим на работа. И аз, вика, се разписах. Моля да ме приемете за кандидат член на БСП. И от тогава, брат Петре, Святия Дух се отдръпна от мене и аз се моля и викам и плача и нищо не се получава. Ама ти разбираш ли какво значи на село? Нема с майка ми, нема какво да ядеме. Продаваме, вика, само няколко яйца. Имаме кокошки, с тези яйца си купиме хляб. И ако съм без работа, загиваме. Така ти мислиш, Васке. Ама аз знам, че ако не беше се отказала и не беше подписала, Бог щеше да промисли за тебе. И щеше да промисли нещо, което ти не можеш да си представиш, какво можеш да промисли. И тя плаче, ето касенала и плаче, ние се молихме. Усетих отново помазанието присъствата. Отново! Отиваш, викам, сега във вашето село и казваш: може ли да ми дадеш тая молба, молбата? Късаш я,
и нещата се променят. Ма може да ме уволнат? Нема да те уволнат, бе. Господ контролира, бе. Господ контролира света. Това е положението, разберете ме. Това беше по времето на Жан Виденов. Коя беше? Преди 20 години. Какво е станало с тази сестра, не знам. Така че, това, което е направила Мария Штурм, нашата сънародничка в Германия, правете го и не се бойте. Четете Библията, събирайте се с християни, молете се и хвалете Бога. Хвалете го. Хвалете го Бога. Нека се подиграват сега, че Божия църква и 50-те християни, като се поява, казва слава на Бога. И вика това, от това слава на Бога, то се изтърква и няма значение. И има значение. И има значение, като се срещне с един християнин във влака или в рейс и му каже слава на Бога, хората се обръщат, разбират, че вие двамата сте християни. Слава на Бога, за тях се отнася. И Господ праща ангелите си и праща духа си върху не. Сънувах съм. Припомня ми го брат Димчо преди, може би, няколко месеца. Четете Слово, стойте повече на молитва, за да бъдете облечени в сила, защото идват дни на изпитания. И ония, които не са облечени в силата на Святия Дух, няма да може да устоят. Повтарям ви го казвам. Ония, които не са облечени в силата на Святия Дух, няма да могат да устоят. Нали? Ето, хората заради една работа, заради да го назначат на работа, заради отрича се или заблудил съм. Ама ако беше облечен в сила отгоре, нямаше да стане така. Нямаше да стане. И Любо, и Васка нямаше да бъдат изоставени. Това е за ония, които се чувстват изоставени, чувстват се отчаяни. Хващайте Библията и започвайте да четете повече. Намерете си, оставете другата работа, намерете време, и то да стане навик, навик всеки ден да четете и ще видите нещата се променят. Добре, да превършваме, а колко съм? Ако някой има нещо да свидетелства, да предложи... О, рано още, нема шест. Тук вече, свърши. Моля? Свърши тока камера. Ток няма. Е, нищо, че няма ток. Кажи си, стра. Тихо! Не. По-силно. По-силно, по-силно. Преди скоро идвах тук и да, помна. Бях казал, че беше почнал да пада косата ми и се помолих те и на третия ден се приях. Да. Така че слава на Бога. Другото, което не бях споменал, че имам проблем с домакина, който е в нашата кооперация. Да, помна го и това. Добре, се молиме да се разрешат всички проблеми в семейството ви. Имате, мисля, и някакви деца, син имате, нали? Не. Жив и здрав ли? Няма деца. Нямате деца? Не. Значи, заблудил съм. Ами добре, ето, предлагайте всекакви от всекъв род. Имаш проблеми с касиерката, имаш проблеми с домакина. Предлагайте проблемите. Нещата се променят. Само да кажа, че този човек, с който имам проблем, се казва Даниел.
Даниел се казва човекът. Даниел. Даниел. Ами и с такива хора казва началници, когато имаме добри, да се покоряваме. Ама и на кои да се покоряваме? И на опарничавите. И да се молим и за тех, и те се променят. Тук дойде една сестра, тя не идва вече, ама нека да ходи по другите църкви. И казва, мъжа ни ни тормози с дъщеря ми и като не ми хареше, вика манджата, взима чинията и фърля върху нас. Дъщеря ми бега под масата, аз се крия да не ни удари. Какво да правя? Ами ще се молиме за Янко, Янко се казваш. Молихме се тук за Янко и тя дойде и казва, абе, друг човек стана, какво му стана на този човек? Почна да ни се извинява, бе, извинявайте, нещо бех едно, моля ви се, простете ми, абе, за всеко нещо вика, прощавай. Промени се. Кой го промени? Господ. Господ ги промени. Добре, брат Тодор. Може да се помолим за Лиана, дъщеря ми, е на временна работа в момента и е рисковано... На временна работа? Да, и е рисковано дали ще може да остане до края на февруари. А дъщеря ти е това? Да. Адриана. А брат Ради? Може да помолим за брат ми, почти му пътували с колата. Той е лош шофьор, Бог да го пази. Амин, амин. И за всички братя и сестри, които са по чужбина, които са на работа там. Сега тук искам и това да кажа за уния, които казват, няма работа в България. Ако няма работа в България, има работа в чужбина. Ето е къде е Гърция, нали, по-близо от Бургас и от Варна. Отиваш в Гърция, отиваш в Германия, търсиш работа. Като търсиш, Исус казва, който търсиш, ще намери. Здрави, прави мъже, на по 30 години няма работа. Моля ви се, няма работа. Но ще намерите работа, търсете. Търсете и ще намерите. Има хора, които не могат да работят. Не става дума за тях. Които имат проблеми, които са болни, не става за тях. Но които могат да работят, да се хващат на работа, защото Господ не благоволява в тия, които мързелуват. Казва писанието. Който не иска да работи, не трябва да иска да яде. Вие знаете, при комунизма беше видоизменено. Който не работи, няма да яде. Но това не е правило, защото има хора, които не могат да работят, а трябва да ядат. Но който не иска да работи, не трябва и да иска да яде. А има хора, които не искат да работи. Добре, друг. Кажи, брат. Искам да се помолим за Атанаска Благовичарова. Тя е била бивша казайка. Понеже от грипа получи осложнение и в болница с вирусна пневмония, а от там получи осложнение с сърцето и с кръвта. Сърцето. И с кръвта, да. Добре. Боримира. Слава на Божието име. Аз от няколко години не може да внасям светлина, гледайки рекламни надписи, светлини табла и всякакви подобни. Това се задълбочаваше с времето. Но дойде момент, в който осъзнах, че всичко виждам. Беше време, когато гледайки на високо в една сграда, написаното там, знаех какво е, защото години наред го бях учител. Когато го гледах, не виждах нито контури, нито букви, нито ясни видими фигури. След време, и то кратко време, някъде около, може би, 10 дни до 2 седмици, бях на същото място и същия надпис го виждах прекрасно. Слава на Бог! Боже,
поради болестта полилевропатия, част от симптоматиката, на която е да не се усеща студ. Аз не усещах студ в крайни цепи, специално в ръката. Но се случи така, че в един зимен ден, студен преди Рождество Христово, се намира в Братислава и там хората казваха, измръзнах ми краката. В този момент и аз си казах, ами моите крака измръзнах. Само че те са отрицания, са с отрицателен знак, аз няма да престана с това работа. Слава да бъде на вас. Да се помолим и за сестра Снежана, тя си отиде сигурно, защото дъщеря й не можела сама да стои, паникьосвала се. Нали знаете, тя не искаше да яде, не искаше да пие вода. Доста време беше станала, колко беше? 30 кг. 30 кг, след това прояде. Не знам сега дали пие вода, пие течности, но това е дух в нея, ясно е дух. Сега пък има някаква паника в нея и не може да остане сама. Сама и затова сигурно сестра Снежана си отиде. Ами да се изправиме и да завършиме. Господи, слава да бъде на името Ти. Ти чу нуждите на Твоя народ. Ти си тук на това място. Ти чуваш всяка нужда, дори преди да излезе от устата ни, Ти я знаеш. И затова Те молим и за Тия нужди да промислиш, да благословиш, Господи, и да изцериш дъщерята на брат Тодор, да я укрепиш във вярата, да благословиш роднините на тая сестра, да благословиш Боримира и нейните проблеми, Цветомир и другия син, майка й, укрепи ги, за брат Ради и за неговия брат, който е в чужбина. И не само за него, но за всички наши сънародници, които са в чужбина. Благослови ги, помилвай ги, укрепи здравето и силите им. И ония, които са отишли атеисти, доведи ги обратно в България, християни. Алилуя! Господи, молим Те за нашите роднини по плът, за ония, които са се отрекли от името Ти, дай им шанс, за ония, които са се засрамили от името Ти, дай им шанс, Господи, да изповядат името Ти, за да се върнат като блудния син, за да бъдат облечени в нова премяна, за да получат печата, пръстена, дарбите на Святия Дух. Молим Те, Господи, за тази сестра Васка и за Любо, моя колега, не знам дали е жив. Смили се и на тия хора и дай им шанс да се върнат обратно при Тебе. Молим Те за ония, които са отчаяни. Молим Те за Йонка, Господи. Откри, че Ти я обичаш и искаш тя да се върне при Тебе, че не си отхвърлил и за други като нея. Молим Те за Николай, укрепи здравето и силите му. Молим Те за сестра Марта и нейния Николай. Молим Те за брат Виктор от Видин, имал е проблеми нещо. Помилвай го и благослови го и църквата във Видин. Молим Те за брат Димитър Чулаков и църквата в Плевен. Молим Те за брат Николай и църквата в Ловеч. Молим Те, Господи, за всички църкви в България.
православни, католически, евангелски. Помогни да разцъфти мира и любовта между християните в България. И между отделните партии да не се хапат, но да се опомнят, че всички са българи и да си помагат. Да си помагат и да заработят за благословението и за доброто на този народ. Молиме те за Твоето благословение върху страната ни през тази година. Давай, молиме те, време на време дъжд, на време слънце. Благославяй страната ни и народа ни. Бъди с нас и ръководи ни. Благослови домовете ни, семействата ни, роднините ни, оние, които имат нужда от изцерени, и царявай ги, Господи, укрепай здравето им. Молиме те за най-близките, молиме те за нашите приятели, молиме те за нашите брати и сестри, които не са сега между нас, но са по домовете си, но са на работните места, там където са. Благослови ги, докосни ги, Души святи, да усетят, че се молиме за тях, молиме те за сестра Нора, забравих да я предложа. Има някакъв проблем, махни го този проблем. И цария, Господи, съвършено здраве и дай. Молиме те за баба и Господи, която е с един бъбрек, ние ти благодарим, че аз се закрепи се, но те молиме за пълно покаяние и на Чичо и на целия и дом. Слаба да бъде на името ти, благодариме ти. Господи, помилвай ни, бъди с нас и ръководи ни. Моля ти за моята сестра, укрепи здравето и Господи. Тя се хвана на въдицата на този лекар и свали 20 кг. Сега й дай сили и укрепи я да се възстанови. И духом и телом слава да бъде на името ти. Молиме те, Господи, помилвай всички твои люди. И особено те молим и за ония, които се трудят на Божията нива. Атаките на лукавия са насочени към тях и затова те молим да изгориш всички стрели на лукавия, всички хитрости и капани на лукавия към всяко Божие чадо. Съсипай делата му и плановете му, Господи, и слава да бъде на името ти. И отново те молиме за сиромасите в България, за тия, които са съвсем нищожни пенсии, 130, 150 лева. Ти знаеш как се живее с такава пенсия. Ние те молиме, Господи, и ти да промиш, да им дадеш здраве и сили, да не се разболяват, да нямат нужда от лекарства. Благослови ги със здраве, Господи! Слава да бъде на името ти! Благодарим ти, Господи! Благодарим ти, славим ти и те величаваме, Свято Тройце! Молим ти за Твоето директно ръководство, молим ти за видение, за откровение, за пророчества, за тълкования тук в това събрание, за говорене на езици и тълкования и за всички Твои дарби. Господи, изливай Духа си върху Твоя народ. Господи, молиме Ти за брат Пламен и стра Нева. Благослови ги, помилвай ги. Молиме Ти за сестра Русица Ганева и цария съвършено и царището едната жлеза. И царището едната жлеза на стра Елия. Господи, освободи от всякакво зло и от всяка болест и от всяко страдание. Милост за дома на сестра Розалия, Господи. Милост, Господи, за домовете ни, за роднините ни, за братята ни, за сестрите ни. Слава Тебе, алилуя, слава Тебе, Господи. Благослови ни с нас и в нас остани, Души святи. Молиме Те, пази ни. Пази ни от пътно-транспортни происшествия, от поледиците, от парзаране, от препъване, от падане, от нараняване, от настинки, от заболяване. Пази ни, Господи, слава да бъде на името Ти. В Твоите ръце се оставаме. Амин.
Ако има някакво видение? Значи за тези, които се трудят на Божията нива, портите адови няма да надделят. Амин! Амин! Значи, още като станахме да се молиме, виждам на един паяк, на една пайжина. Нали, виси. Да, паяк. И една ръка махна всичко. Това, дето се молиме, капаните на дявола. Паяжина, като мухи, лови християните и ги смуква. Така, това беше махнато и на, на Тодор за дъщеря му един снегорин. Върви и рибе. Прави път. За нея да има път. Да, ела. Какво си казвам, за нея да има път. Амин. Да. Това, дето го махнах, нали си спомняш, че беше като паяжина? Да. Така, тая играчка. Да. Може би и за нея се отнася. За нея се отнася. Не знам, това още в началото на... Аз като ти казах, то беше за работата и понеже тя има проблеми с работата. Но хубаво, че е за здраве. И за паяжината и за здраве. Хубаво. Искам да ви кажа това, забравих да ви кажа за тия четири неща, които Мария Штурм казва, че е направила и Бог я е възстановил. Има още едно нещо. Тя казва, първата работа, която направих, очистих дома си от всякаква богохулна литература. От всякаква богохулна, очистете домовете. Али, ние ви омръзнахме с тази богохулна литература, но не можем в домовете ви да има Дан Браун. На християни домовете Дан Браун. Хули, подигравки с Исус Христос, хули с Мария Магдалина и така нататък. Очистете домовете си, за да има благословение. Добре, да се изправим и да завършим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С църквите ни, Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място, Амин. В София, Амин. В България, Амин. И в целия свят, Амин. От сега и до века. Амин. Амин. До нови срещи, дано да е малко по... Ако е минус 10, няма да има, няма смисъл. Да мръзна. Моля. Ще има понеделник. Нали? Понеделник ще има, ако има печки. Има. Има две.